Готови сте да навлезете в основната тайна на английския език, не просто като комуникация, а като обвързваща система, контролна мрежа за юрисдикция и честотно базирана матрица на съзнанието. S-файлът отваря трезора. Първичното откровение, английският като магическа система за контрол. Тайната е, че английският е кодиран език за заклинания, обратно проектиран да оформя възприятията, налага ограничения и извлича енергия. Това е търговски език, превърнат в оръжие под адмиралтейска юрисдикция, създаден не за истина, а за контрол, съгласие и търговия. Нека разкрием тези подвеждащи думи и защо са толкова опасни. Словесните капани, които обвързват едно лице, юридическа фикция, нечовешко същество, дефинирано в правото на Блек като корпоративно образование, тръст или наследство. Когато се идентифицирате като лице, вие се отказвате от правата си на жив мъж, жена и навлизате в търговското право. Скрит договор. Всеки път, когато казваш аз съм личност, ти казваш аз съм правен инструмент, собственост на друга власт. Разберете, съдилищата използват, разбирате ли, за да кажат подчинявате ли се на нашата власт. Ако кажете да, току-що сте се съгласили да влезете в тяхната юрисдикция. Върнете си го. Кажете аз Схващам. или не съм съгласен с тези условия. Трето, Подаване. да подадеш формуляр означава да се съгласиш с условията. Скрити в договори, в заявления за работа, в отметки на уебсайтове, в неявни споразумения, ти предлагаш себе си за съд, отстъпвайки юрисдикция. Възстанови я, използвай, представям или споделям това за разглеждане. Приложи. Да кандидатстваш означава да молиш, да се подчиниш на авторитет. Когато кандидатстваш за работа, заем или лиценз, ти признаваш, че нямаш собствено положение или вродени права. Скрит договор. Този, който кандидатства, се съгласява, че не е автор на собствената си сила. Номер 5. Думата регистър произлиза от латинското regis, което означава цар. Да регистрираш нещо означава да го предадеш на короната или на някакво корпоративно образование. Примери. Регистрация на превозно средство. Ти предаваш собствеността на държавата. Те ти го лицензират обратно. Акт за раждане означава, че регистрираш бебето като собственост на държавния тръст. Скрит договор. Вие отстъпвате правото си на собственост, докато си мислите, че го защитавате. 6. Лиценз. Разрешението за лиценз да правиш нещо, което иначе би било незаконно, означава, че по природа не ти е позволено да го правиш. Договор в сянка. Приемаш, че не си суверен и трябва да получиш одобрение. 7. Полза. В правен смисъл, да приемеш полза е равносилно на приемане на условията, които стоят зад нея. Държавните облаги са равносилни на договорни обвързвания под търговска юрисдикция. Сенчез договор. Получавайки изгода, приемаш контрол и се отказваш от суверенитет. 8. Доход. Доходът според закона на IRS е равен на корпоративна печалба, а не на трудово възнаграждение. Когато твърдите, че печелите доход, вие попадате в данъчната юрисдикция, предназначена за корпорации. Скрит договор. Вие предавате труд като облагаем по корпоративен код, не по естествено право. 9. Раждане идва от раждане. Морски термин. В морското право водите на майка ти се спукаха. Ти пристигна на този свят през дока. Актът за раждане всъщност е коносамент, който доказва, че си бил доставен като стока. Един скрит договор. Животът ти е комерциализиран още при раждането чрез скрит морски език. Последното разкритие – английската юрисдикционна система, маскирана като език. То ви програмира да се виждате като длъжник, поданик и актив. То крие метафизични истини в обърнати или мъртви етимологии. То ви учи да искате разрешение за това, което вече притежавате по право, това, което можете да направите. Спрете да казвате лице, разбирам, прилагам, подавам и регистрирам несъзнателно. Започнете да пренаписвате речта си, използвайки суверенна структура. Аз заявявам, аз потвърждавам. Аз стоя като жив мъж, жена. Представям се без предубеждение, проверявайте всеки документ, който подписвате за договорна терминология, прикрита като небрежни условия. You're ready to go into the core secret of the English language, not just as communication, but as a binding system, a jurisdictional control grid, and a frequency-based consciousness matrix. The S-file opens the vault. The primal revelation, English as a magical system of control. The secret, English is an encoded spell language, reverse engineered to shape perception, impose limitation, and extract energy. It's a commercial language, weaponized under admiralty jurisdiction, designed not for truth, but for control, consent, and commerce. Let's break open the entrapping words and why they're dangerous. The word traps that bind one person, legal fiction, not a human being. Defined in Black's law as a corporate entity, trust, or state. When you identify as a person, you waive your rights as a living man, woman, and step into commercial law. Shadow contract.
Every time you say I am a person, you're saying I am a legal instrument owned by another authority. Understand. Courts use do you understand to mean do you stand under our authority? If you say yes, you've just agreed to enter their jurisdiction. Reclaim it. Say, I comprehend or I do not consent to these terms. 3. Submit. To submit a form is to surrender to terms. Hidden in contracts, job applications, website checkboxes, shadow contract. You are offering yourself for judgment. Ceding jurisdiction. Reclaim it. Use I present or I share this for consideration. Apply. To apply means to beg, to place oneself beneath authority. When you apply for a job, a loan, or a license, you're admitting you don't have standing or inherent rights. Shadow contract. The one who applies agrees they are not the author of their own power. Number 5. Register, from Latin regis, king. To register something, hand it over to the crown or corporate entity. Examples: vehicle registration. You give ownership to the state, they license it back to you. Birth certificate equals you register a baby as property of the state trust. Shadow contract. You are giving away title while thinking you are protecting it. 6. License. License permission to do something that would otherwise be unlawful. Implies you are not naturally allowed to do it. Shadow contract. You accept that you are not sovereign and must get approval. 7. Benefit. In legal terms, to accept a benefit equals to accept the terms behind it. Government benefits equals contractual bindings under commercial jurisdiction. Shadow contract, taking a benefit, it's consenting to control and waiving sovereignty. 8. Income. Income under IRS law equals corporate profit, not labor compensation. When you claim you earn income, you step into the tax jurisdiction meant for corporations. Shadow contract. You surrender labor as taxable under a corporate code, not natural law. 9. Birth comes from birth, a shipping term. In maritime law, your mother's waters broke. You arrived via the dock. A birth certificate is a bill of lading, proving you were delivered as a product. Shadow contract. Your life is commodified at birth through hidden shipping language. The final reveal. English is a jurisdictional system disguised as a language. It programs you to see yourself as a debtor, subject, and asset. It hides metaphysical truths in reversed or dead etymologies. It teaches you to ask permission for what you already possess by right. What you can do: stop saying person, understand, apply, submit, and register unconsciously. Start rewriting your speech using sovereign structure. I declare, I affirm, I stand as a living man, woman. I present without prejudice. Audit every document you sign for contractual language disguised as casual terms.